Здравейте хора, вече сме с втория клип на Clash Royale. Както помните, това е моят дек и абонирайте се за канала, лайквайте клипа и нека да започваме с първата игра на 10 000 купи. Този майстор е сериозен опонент, пускаме луичка. Да видим той каква карта ще пусне. И той луичка. Добре. Но неговата е на по-висок левел, което е малко по-лошо. Но няма да ми набие чак такъв демидж. Мисля, че дори няма да им докосне кулата. Да. Няма да докосне кулата. Добре, този пусна Инферно, аз Вайнс. Може би ще ударя един път. Поне Дарт Гоблина да ударя. Добре. Доста добре. Няма да си пускам луичката, защото той ще пусне неговата. Ще пусне Инферното. И ще го накарам той да пусне неговата луичка. Пускам мини пека. Откъде извади тази Валкирия? Се чудя аз в този дек. Малко е странно да има Валкирия, ама добре. Добре. Той си изхъби луичката. Време е за моят пуш. Така. Да наточва там демидж, но не ме интересува. Правим така. Доста добър демидж наточихме на тауъра му. Една пека и с балона сте доста добре даже. Ужасен Инферно Тауър от негова страна. Сега аз се възползвам. Не ми вземете тауъра. Вземи тауъра. Няма какво да стане тук. И го побеждаваме на кулата ми на 111 кръв. И го побеждаваме. Добре, че вкарах в дека си, защото наскоро добавих Вайнс. Ето е тази карта за хората, които не знаят. Много ми помага. И напред е към следващата игра. Пишете долу в коментарите, искате ли да снимам на други игри, защото аз мисля утре да кача видео на FC Mobile. Според мен никак не съм слаб на тази игра. И да, според мен се справя доста добре. Няма да падам чак толкова много, както на
на Clash Royale. Между другото, за сега няма толкова много Мега Найт, толкова добри декове с Мега Найт. Ама това е само за сега, разбира се. Сега сте пуснате едно Мега Найтче. Него... О! Теслата, добре. Ето го Мега Найт, аз ви казах просто. Мега Найт е как без него? Той ми е най-добър приятел. Убий мускитарката, моля те. Ах, няма да ме вържеш шибаната игра. И мускитарката се наточи малък демидж. Или може да не наточи толкова голям. Почти никакъв демидж не наточи. Може се да е по-зле. Добре. Сега правя 3, 2, 1. Чак. Оу, това не беше никак добре. Охо, това да не се превръща в много добър пуш. От другата страна. Убий го. Браво, бе. И май, това е 3 краун. Не е точно 3 краун, защото ми е взел единия тауър, ама нищо. И побеждаваме го, като вземем и 3 коли, плюс 32 купи. Я на кое място съм в клана. Вече. На първо място съм. Отдавна не съм била в клана на първо място. И ми остават към 3 победи, за да взема един чест. На мен в момента, както казах в предишния епизод, целта ми е да стигна ранкет, което после да е Ultimate Champion, но това ще е много трудно. И направих голямо простия, King Tower Activation. Тук можех и да пусна вайнца, но е безполезно. Аз като му активирах тауъра и това е много лошо. Между другото, че се да сложили такова... как се казваше? Snowball, защото е много добър. И според мен много ще им помогне и да... Този игра е много женски дек. Тя се ми създадат големи проблеми, дами и господа. Мисля, че му вземам тауъра и няма какво да направя по... не, има. Изненадващо. Ще изигра, може би, още една игра. И ще приключвам. Не, Glass Rangers са били Лудогорец за огромна жалост. Дано Лудогорец да се класират наистина в Лига на... в Лига Европа. И да
Соце е добро постижение български отбор да е в Лига Европа. И то даже доста добро. Защото в момента феновете на Левски на ЦСКА не искат да се признаят, но Лудогорец представляват България на световно ниво. Никой друг отбор не го прави. И ми вземат тауъра. Те принцеси много мрази да игра срещу принцеси и затова мисля да се сложа сноубол в дека си, но едва ли сте го сложа, защото на кой на място да го махна? На Вайнца, на този никакъв шанс. Ще изигравам последна игра и ще приключвам за днеска клипа. Дано да победим, за да завършим клипа с победа. Пускаме луичка. Между другото, вие кой клас сте? Аз съм 6. Кажете също от кой град сте. Интересно ми е, се отговоря на всички коментари, като написате отдолу под видеото. Те са много мрази да игра срещу Тесла просто. Контрираме почти целия дек. Гледай, тя убива Барбериани с 2 удара. Не удариха 2 пъти. Добре. Тук сте пусна луичка, ако пусне скелетън армия. Роди Лайвър. Знам, че не го произнасям много правилно, но така просто съм свикнал. Дали инферното ще убие пеката? Не. Вайнца тук ме спаси, ако не беше той сигурно няма да се захитне веднъж и играта се заочи по дяволите. Royal Giant. Толкова карти има, бе. Мале, то ми смъкна половината тауър. Как сте хвани Теслата балона, бе? Баси. То дек е много гаден. Но винаги има надежда да победи. Надеждата умира последна. И няма... между другото, това е доста добре. Не, супер малко не ни достигна. Клипа ще го завършим с загуба. Чао и до другия път.